Sizce engelli bireylerle arkadaşların arasını, ilişkisini geliştirmekte büyüklerimizin görevleri nedir? Büyüklerimizin görevlerinden bahsedecek olsam şudur. Öncelikle çocuğunu iyi bir şekilde tanıyor olması lazım. Ebeveyni, annesinin, babasının, öğrencinin. Ve çocuğunun çevresindeki arkadaşlarının kişilik özelliklerini, karakter özelliklerini bilmesi lazım. Ve olabildiğince sosyal topluluklara dahil edilmesi lazım bu öğrencinin. Çünkü Akran destek grubunun ne demek olduğunu biliyor musunuz? Daha önce birine katıldınız mı? Katıldıysanız tecrübenizi anlatır mısınız? Akran destek grubu hiçbir yönetici olmadan, grubu yöneten kişi olmadan, hiçbir tavsiye vermeden bireylerin aynı ya da benzer yaşadığı şeyleri birbirlerine anlatmasıdır. Evet, daha önce birine katıldım. Bu kadar iyi geçmesini beklemiyordum ama yaşadığım şeylere benzer şeyleri yaşamış bireyleri de görmek, yalnız olmadığımı fark ettirdi bana. O yüzden çok iyi hissettim. Какви са новите права, от които се нуждаят хората с увреждане? Правата за хората с увреждане в България са доста, но това, което е хубаво да се направи, е да спазваме европейските директиви и да имаме нови закони, които да отменят запрещението. Нещо, за което в момента в България се разписват нови правила. Да няма запрещение, да отпадне, да се направят подкрепящи мрежи за хората с увреждания, за да могат те да вземат информирано решение за това какво искат, къде да живеят, с кого да живеят, къде да работят, по какъв начин да учат. Сами да определят живота си. Да, да вземат решение за своя личен живот. А къде могат да намерят работа хората с увреждания? Как могат да намерят? Първо могат да се обърнат към социалните услуги, които могат да ги подкрепят. Също така могат да отидат в социалните служби, които да ги насочат към социални предприятия. Отделно към Агенцията за хора с увреждания или към Агенцията по заетостта, където има такива национални програми, които са насочени за наемане краткосрочно, разбира се, по няколко месеца за работа на хора с увреждания. И най-новото, което е, сега създават много социални предприятия и за това Агенция по заетостта най-вече има информация къде може, по какъв начин може да кандидатства човек с увреждания. Много хубаво е. Много хубаво, че всички се борят, за да могат хората с увреждания да имат права и да могат да бъдат пълноценни членове на земята и да бъдат работоспособни, нали, да бъдат способни за работа, да могат сами да определят къде да живеят. Ще се радваме наистина да бъдем част от едно голямо общество и съвместно, както хората с увреждания, така и институциите, да работим за едно общо благо.